Доста оригинално също. Доста популярен слоган, така да се каже. Да. Напоследък. Хората се забавляват. Нещо, което ми направи впечатление, чакай, какво беше, какво бяха писали. По-добре да се смееме пред карикатурите, отколкото да плачеме пред истинските. Има някаква лойка в това нещо. А има и на предвид, има и предвид по-скоро, не се казва на предвид, да знаете и вие. Има и предвид, че не е изключено самите кандидат президенти сами да са си направили тези, или техни, как да кажа, почитатели. Защото наистина според мен лош пиар няма. И така, погледни това е колко е свежо, колко е весело, колко е и смешно на всичкото отгоре. Плакат, на който пише: да си върнем Сейшелите. Волен за президент, а тук пише: да си напълним джубовете. Да. Ето това, човек трябва да има и самоирония в крайна сметка. Сега, друг е въпрос, дали те наистина имат нещо. Мислиш, че Волен се е сетил да направи плакат: да си върнем Сейшелите? Да, разбира се, 100%. Не, шегувам се. Обаче, въобще не е изключено, поне според мен. Ако някой един интелигентен човек ми беше казал, самоиронията е висша форма на интелект. И мисля, че важи и за тук. Важи и за една такава кандидат президентска кампания. Аз се чудех защо се самоиронизирам непрекъснато. Еми ето. Добре, пак не можах да разбера защо с тази гейска перукичка. Еми аз се самоиронизирам. Добре. Айде, благодаря ти много. Да, продължаваме нататък с гласовете ви. Чувам рубриката, в която върви нашата инициатива: какъв президент е нужен на България?